Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с вашия любим консервативен YouTube канал, а именно Консервите. Честит празник, честито съединение на тези от вас, които гледат видеото на 6 септември или след това. Въпреки че го заснимам на 5, си позволявам така да честитя този хубав български празник. Един от най-хубавите български празници за мен лично. И тук е момента и да ви призова да се абонирате за канала на Консервите, да станете членове на общността в Patreon или в YouTube. Аз лично съм много доволен от членството си в Patreon, защото съм в Telegram чата на Консервите, където постоянно се пращат мемета, рилове, всякакви неща, всякакви новини, обсъждат се. Както Митака Танков каза, там е едно постоянно консервиране се едно. И между другото, меметата, които сте видели свързани с последния Панчев каст, също са мое дело и също бяха разпространени в Консервите. Там има и много други мемета в Телеграм канала. Така, дойде ми музата и се излях общо взето. Да, няма да сгрешите, ако се абонирате за Консервите в Patreon и се присъедините съответно към Телеграм канала на Консервите. Днес сте отново с Миревизия, рубриката, в която накратко разглеждаме последните новини от последната седмица, свързани с българска политика и нещата в България общо взето. Днес съм си записал 5 теми. Урсули, GPS-и, инциденти с трамвай, Атанас Зафиров в Пекин, ще има ли вот на недоверие, някои искат, ама нямат желание, и побой над шефа на полицията в Русе. Има и още няколко малки теми, но реших да ги пропуснем. Цирк Балкански се завърна. 3 септември дойде и българските депутати се събраха отново в парламента. Единия, който е само депутат, разбира се, с доста така тен, го видяхме на видеята с Урсула. Хубаво е бил на плажа. Надявам се на българското море да е бил, за да има заплати за лекарите. Именно, че Бойко Борисов беше на пресконференцията с Урсула и с Росен Желязков. Не знам защо така един обикновен депутат, защо конкретно той, защо не някой друг, например някой министър на финансите, нали, да каже 2-3 думи, но не, Бойко показа завиден тен. Малко почна да прилича на Иван Костовчак, но да не отиваме към расизъм. Урсула дойде в България, кацнал на една нива с хеликоптера, докараха нашите веднага проблеми с GPS-а, Путин е виновен. Ако се сещате, имаше една случка, където жената, така да се каже, на Макрон му даде един шамар и веднага първото изявление беше: Путин е виновен, той е руска пропаганда, и после следващото изявлява: то не е баш руска пропаганда. И че и тук така. Путин веднага излезе виновен на руснаците и после какво се оказа, че май нищо няма. То така и не се разбра какво е станало. В Политико имаше статии. Марк Рюте, шефа на НАТО, излезе, каза, че ще засили мерките срещу хибридната война. Факто, според мен, накрая ще се окаже, че просто нашите ги е било срам да си признаят, че не могат да вкарат Урсула пред входа заради протест. И са казали: то от GPS-а нещо, руснаците атакуваха. И оттам се е юрнала цялата вълна. И това, представете си как работят фейк новините, как работи фейк нюс, която идва от мейнстрим властта. Казваш нещо и в един момент шефа на НАТО казва, че ще вземе мерки за това. И в един момент се чуеш: то май, не знам, те ли беше точно, GPS ли беше, GSM ли беше, не знам. Урсула дойде, каза, че 1/3 от оръжията в Украйна са дошли от България, което просто няма как да е истина, нали? На всички не е ясно. Нашата индустрия като цяло е основно свързана с лекострелково оръжие и с муниции. За мунициите, може би част от тях голяма част от тях са дошли от България, но няма как чак 1/3 да е било, просто не е реалистично това, но със сигурност нашата военно-промишления ни комплекс добре е работил, добре е захлебил. Сега, този завод за барут е много спорно, аз лично съм много раздвоен.
От една страна искам България да развива индустриалното си производство, от друга страна баш завод за барут, хора. Мисъл, имахме възможност, толкова много неща, имаме възможност да поискаме лицензи, да правим високотехнологични оръжия. Ние имаме така нареченото ноу-хау, имаме хиляди, десетки хиляди хора, които работят в тази индустрия. Можем да ремонтираме машини, може да създаваме машини, можем да строим кораби, имаме така доста инженери има в България като цяло и те завод за барут, най-мръсното нещо, нали, където се построи това, със сигурност в бъдеще ще има екологични проблеми. И ще кажеш, сме построили и то не е, че сме го построили, де. Си говорим да го построим. Все още е един мерак в очите. Ще кажеш, какво най-големия завод в света ще строим, нали? В Китай строят така наречените тъмни фабрики. Това са фабрики, в които не работят работници, само роботи и нямат нужда от светлина съответно. А ние тук за един завод за барут и ГЕРБ и Радев, аз и в предната ми ревизия го говорих, излизаха да се хвалят кой е по-понай, кой е повече направил да докара тази инвестиция. И другото е, че има слухове, че този завод ще е изцяло платен от нас, а 51% собственост на Rheinmetall. Което, ако се случи по този начин, би било абсолютно предателство, поредно, няма да се изненадам. Ако Rheinmetall си платят там инвестицията, окей, нали? Завод за барут. То е най-голямото нещо, което се е случило в България последните 10 години сигурно. Пък историята за GPS-а просто е такъв смях, то направо вече достигаме до някакви нива, които не би трябвало да са възможни, но явно са. Инциденти с трамваи съм записал, имаше няколко инцидента. Най-популярния, то първо излезе новина, че младежи са го подкарали, са го разбили. После се оказа, че е някакъв 20 няколко годишен криминално проявен, солидно почерпен. Оправданието му било, ми бях пиян. То, братче, това кой какво направил, ми бях пиян, добре, айде, другия път, като се напиеш, вари се лягай. Самия факт, че се оправдаваш с това бях пиян, говори за някакви нива на незачитане на обществените норми на много високо ниво. Нали? Вече ми бях пиян. Ко да направя? Блъснах трамвая. Ко да направя? Бях пиян. И после пък се разбра сумати и лелки, майки, във Фейсбук ми излъха статуси, говорете с децата си, не знам си какво, гледайте, пуснете им сериала Юношество, познат на английски като Adolescence. И толкова се оказа, че не са деца в крайна сметка. Децата все пак се разписаха, бяха се качили на 200 метров кран, за да си правят селфи, че ги спасяваха някакви деца. Вече нищо не ме изненадва. Този инцидент с трамвая и останалите инциденти няма да са преценени, доколкото знам в София вече доста от шофьорите на градския транспорт не са и българи. Така че гответе се, все по-често ще виждаме такива неща. Към следващата новина. Атанас Зафиров, председателя на БСП в Пекин. На парад по случай, не знам, победата на Китай във Втората световна война. Какво общо има БСП с победата на Китай над Япония? Нямам идея. Путин, Ким Чен, Моди. Не, всъщност Моди не беше там. Умишлено, нали, защото Индия има малко по-различно виждане към Втората световна война от Китай. Си Цзинпин бяха на този парад и как уж най-евроатлантическото правителство, което най-много помага на Украина в следващия момент, вице-премьер е на парад с Китай, с Русия и с Северна Корея. И Бойко излезе и каза, не бе, той в лично качество, защото човека се разходил, нали, той е официално посрещнат, нали, с делегация, вице-премьер. Ма не бе, той ще каже, ще отишъл на кафе, не е седнал някъде. Той не е ходил като вице-премьер, значи. Горкия Бойко, значи на моменти, как се чудиш, как измисляш на къде да си завъртиш толкова газа, не знам, ама добре му се получава, хваща дикиш и европартньорите, евроатлантическите партньори с широко затворени очи и те гледат.
се правят, че не виждат. Но да, интересно ми е какво си е говорил с Си Цзинпин. Интересно ми е дали е успял да контактува с някой друг висшестоящ от Русия потенциално. Възможно е тази визита да е била така, да е бил пратен, нали, да завърти газа. Бойко много добре го правеше това. Уж сме, нали, в НАТО и в Европейския съюз, включително след като започна 2014 конфликта в Украйна. Бойко добре въртеше газярата и към Путин. Успяваше да лавира, така да се каже. Сега, нали, те успяваше да лавира, за да не пресъхнат кранчетата, нали, на икономическите интереси около ГЕРБ, не за България, за народа. Но това е отделен въпрос. Та, според мен просто Атанас Зафиров е бил пратен там нещо да говори с китайците. Най-вероятно съм се изсмели. Съмняваме кой знае какво да е коментирал с тях. Ще има ли вод на недоверие? ППДБ казаха, те може би от над 3 месеца говорят как ще внесат вод на недоверие, ама сега всеки момент ще внесем вод на недоверие, сега всеки момент. Значи техният вод на недоверие е горе-долу като победата на Украйна над Русия. Сега всеки момент Украйна ще победи. Сега всеки момент. Вотът на недоверие, тук е важно да уточня, има два вида вод на недоверие. Единия е за цялостната политика на правителството, другия е по конкретна политика. И до сега вотовете, които внасяше опозицията, бяха по конкретна политика. Примерно на тема външна политика или на тема вътрешни работи. Когато се внесе вод на недоверие по конкретна политика, няма проблем след това да се внесе следващ вод на недоверие по друга политика. Обаче, когато се внесе вод на недоверие за цялостната дейност на правителството, след това 6 месеца не може да се внася вод на недоверие. И аз подозирам, че тези глупендери ще внесат вод на недоверие, който да е за цялостната политика на правителството и ще му дадат по този начин един комфорт от 6 месеца. Доколкото разбрах, Величие и Меч потвърдиха, че ще дадат подписи за вода на недоверие. Възраждане казаха, че няма да се подпишат, но ще гласуват за вода на недоверие, т.е. за да падне правителството. Сега няма да се изненадам, ако вода е за цялостната политика и Величие и Меч да се подпишат. И просто по този начин 6 месеца да гарантират спокойствие без вотове на недоверие на кабинета. Той е вота на недоверие на Шрёдингер. Значи хем го има, хем го няма. Питат ги на каква политика ще е? За владяната държава. На тема антиевропейството, антиценностите. Добре бе, хора, кажете си, нали, на тема корупция или на тема вътрешна сигурност или на тема трамваите в София или на тема съдебна система, съдебна реформа, правосъдие. Защо коментирате за владяна държава, мафия? Защо? Според мен ще има вод на недоверие. Много се надявам да не е за цялостната политика на правителството, защото това ще им даде един комфорт, който те не заслужават. Днеска точно се гласуваше ветото на Радев на промените на закона за държавната собственост и общо взето ошляпаха го това вето, почти без разисквания. Нали, съответно не уважиха ветото на президента. Нормално те искат да се разпродадат 4400 имота, да напълнят хазната, да има, как го нарича Бойко, мъзнинка, мазно, да има медецата и да им капе на портфейлите. И последната тема за днеска, която ще засегна, макар че и другите прекалено много ги засегнах вече. Побой над шефа на полицията в Русе. Доколкото четах днеска в новините, един 15 годишен и 3 19 годишни са задържани. Шефа на полицията е в доста тежко състояние, беше с опасност за живота. Смятайте, нали, за какъв побой говорим. Нали, тук не говорим 5 умрука, 2 ретника, тук говорим сериозен побой, нали, почти до смърт, деца вика. И то защо? Защото им направил забележка да не дрифтят, т.е. да не карат опасно, най-общо казано. Това става сутринта в четвъртък. Човека е бил с жена и дете и това не ги спира да го прибият. Не е въпросът дали е полицай, дали е възрастен, дали е млад, какъвто и ще да е.
самия факт, че заради една забележка и каквото и пререкание да има, почти са го убили човека, да се възстанови, е показателен за нивото на чувство на безнаказаност, което има в държавата. Значи ти си ходиш там, правиш простоти, създаваш опасност на пътищата, някой ти казва, не дей бе, пишлеме, и ти го прибираш. Надявам се да има много по-късен да е съдебния процес. Значи трябва такъв тип безкруполност по безкруполен начин да се показват какво се случва с такива младежи. Да има малко от малко да видят, че има някакви последствия. А не някой ми се отворил, айде ще се прибиваме тук вече. Просто и пак казвам, не е въпросът дали е шеф на полицията или е какъвто и да е обикновен човек. Той е бил без униформа, доколкото четох. Не знам дали може да се тълкува като наддлъжностно лице, не би трябвало да може, но какъвто и човек да е, нали, защо сме стигнали до нива, където е приемливо ти да смелиш от бой, 4 човека да смелите от бой някой, който ви е казал да не бъдете олигофрени. Трябва много сериозно сплашване да има над обществото и да не се ползват силовите структури само за ареста на кмета на Варна и такива неща, ами много сериозно да се работи в всякакви други посоки. Ами, това беше от ми ревизията за тази седмица. Отново, честито съединение, драги българи. Дано народът ни да стане по-обединен и дано пак да се отвори възможност, защото в момента считам, че няма такава възможност да хора като Бойко, като Пеевски да бъдат в ъгъла и дано да не се появи някой, който отново да ги изпере. То това е най-важното. И гледайте и другите видеа, гледайте консервирането, гледайте Панчев каст. Последният епизод на Панчев каст беше много добър. Имаше от тропане на политици до икономически анализи, до абсолютен интернет аутизъм. Беше перфектната комбинация от всичко. Гледайте консервиранията и до нови срещи!